Тази година нашата Коледа ще е доста по-различна от обичайното, защото ние ще сме си тук, в Индия, под палмите. Днес план няма и точно поради тази причина ще се снима влог. Защото... Аз планове си имам, ти като нямаш, снимай си. Влизаме. Ето ни. Това е обстановката пред нашия дом. Какво ще правим? Силно се надявах да проспи деня целия, ако е възможно, до вечерта. Няма да ходим на приключение, но на нас живота ни е едно приключение, така че днес по-скоро ще ви покажем един съвсем обикновен ден, в който не ходим никъде и не правим нищо особено, просто правим нещата, просто правим нещата, които ни се налага да правим. Нали знаеш, трябва да има структура. Ние тази структура. Така я следваме всеки път, ни е едно структурирано. Никой не спира на пешеходна пътека. А пък без пешеходна пътека още много. Ти закуси ли? Да, разбира се. Добре. Съм станала отдавна по ранни зори. Умесила съм питката, заклала съм петела. Отворих на чистачката, която щеше да... Ли? Аз да направя водата. Днеска беше твой ред. Много ми е спокойно. Много За пореден път много ми е спокойно. Имаме ли вода? Ти сбуда очите, ако не си направила вода. Чакайте да ви кажем нещо интересно. Тук в Индия водата ни е ограничена. И всеки ден... Ограничена и от нея тази. Всеки ден трябва да ставаме в 5:30 всяка сутрин, за да си пускаме танка. Да, реално пристига чиста, пречистена вода от едни танкове, които между 5:30 и 7:30 имат налягане и трябва да стигнат до нашия персонален танк на апартамента. И в началото имахме известни проблеми, защото... С това да свикнем, да ставаме и да се разбираме кой да става в 5:30 да го пуска този танк, защото не е нещо, с което сме свикнали. Да, беше много... имахме си дни, в които просто се бършахме с мокри къщи. Значи интересен факт за улиците в Индия. Че можеш да откриеш всичко. От шивачи до фризьори, до... каквото искаш. Всичко се извършва на улицата, готви се, пере се. Се къпе се, спи се. Началото ми беше супер неестествено да не се къпя, а пък сега вече 2 месеца по-късно. Не нещо, кое знае какво. Сега трябва да си намерим копирно студио. Ама пък и сега влязохме в релси. Да, сега вече се научихме да ставаме. Освен днеска явно не сме влезнали в релси. Както казахме, днес план няма. Ами защото това трябва да го правим всеки ден. И ако реално един ден пропуснем, това означава, че ние до следващата сутрин по същото време няма да имаме вода. То вижте, ако нещо ви е необходимо да ви се зашие, така може да дойдете тук. По очите на 8, защото тротуари няма, дори да има, те или са разкопани, или има нещо върху тях. Върви се по улицата няма посока на движение, всеки се движи както си иска, само с локални единици. Няма правила, на светофари се спира много рядко. Евентуално, ако има малко повече от 5, които искат да пресекат, примерно. Или ако има полиция. Искам да ви кажа, че едно от най-прекрасните неща в Индия, с които можеш да се сблъскаш и да вземеш най-доброто от него, това е приложението Blinkit. Онлайн хранителен магазин, от който си поръчваш неща и те идват точно до 5 минути. Доставката ти е някъде около 20-30 стотинки. Тук е съвсем нормално, тръгнеш на някакво пътешествие, което ти е не повече от 30 минути, но на 15-та се измориш, да легнеш да си починеш на някоя спирка. И имахме гъби в банята. Не говоря за бездомни хора. Да. Както аз бях снимала в едно моя стори, как един пичага просто се разхождаше в парка. Аз си четях книгата и той е така дойде и си прилегна до мене. Направих си палачинки. Една от най-опасните държави в света, никой не го е страх да легне и да заспи някъде. Иначе... Понеже не можах да ги изям, сега остана една ядална силина. Това е едно ново заведение, дето ни отвориха тъмън в квартала. Пепа Пиг! Да, ново стритфуд, от което не се препоръчва да се яде. По принцип за стритфуд в Индия. В Индия не е препоръчително. Така, ето това е подвижен магазин.
Аз бях приготвила ябълка, между другото. Айде от мен. Айде, виж и папая съм ти нарязала. Ето малко кадри от улицата, гълъби, катерици, кучета и всичко друго. Ето, това е къде ви казваме с количките. Този, например, продава домати. И понякога идва тук до вкъщи и ние само, може ли? Той ни хвърля домати и ние от терасата ги хващаме. Ето друго нещо, което може да се види на улицата, диван с куче. А най-интересното е, че можем да видим кучетата най-вече по таваните на колите. Да, между другото. Те са като катерици. Тук на всяка втора кола някой куче спи. Мисъл, по-късно вечерта. Между другото, лятото си го мислех, че защото има много гореща асфалта и затова се катерят по колите. Обаче сега е хладно. Те колите са супер горещи. И тук се разжижи тая Марина. Ами не си го обяснявам тогава. Искам сега да видим оценяването на Селина за моите палачинки. Така. Иначе следващата атракция е това да видите повече от 4 човека на скутер. Значи тук скутерите са безсмъртни. Наистина са безсмъртни. Не, много вкусно. Всеки път, когато минавам покрай тази къща, ето тази, се сещам как в началото, когато дойдох в Индия, много бях впечатлена, че тук има маймуни, както ние си имаме улични кучета, тук си имат маймуни навсякъде. Се оглеждах да видя дали има маймуни, обаче. И минавайки през този път, един ден станах свидетел как около 10 на маймуни изнесоха половин апартамент. Искам! На ронката и се получават нещата, между другото, което е много хубаво. Мамо, чули! Изобщо не си мислете, че са много сладки. Вчера, между другото, един индийски ютуб влогър ни засече в парка и ни проведе едно интервю. Тези животни са изключително крадливи. Изключително. Абе, направо от тебе сам могат да се... Тук повече трябва да се пазиш от маймуни, отколкото от хората си. Шукар биби. And there are foreigners as well. Hello, from which country you are? Mongolia. So she is from Mongolia. Hello guys, how are you? So I have a YouTube channel and I generally explore Delhi. Любимата ми част. И любимата Значи част тук, на Елена. тук се готвят разни работи, точно до тях. Великите тук не знам дали знаете, но имат вместо публични туалетни имат стена за извършване на тая дейност. Точно до храната има такава стена. И аромата е уникален. So how you are finding Delhi? Стресфул. Ето, дами и господа, в момента ви показваме стената за извършване на физиологичните нужди. Просто заставаш отзад, ето даже някой човек там си върши работата. Миризмата е невероятна. Само искам да кажа, че човека си върши работата. И тук си извършва физиологичните нужди. Хубавото е, че от нашата тераса можеш първо да си напазаруваш, като минат така с количката. А тази сутрин ни изненадаха от храма, защото си приготвят едни индийски мекици. Така да се каже. Има избори и те просто хранят хората. Интересно нещо за Индия, че хората тук са изключително бедни. Нямат какво да ядат, но става ли въпрос за празненства, за рождени дни, кръщенета, сватби. Значи тук приказката на братя Грим оживява, започват едни украси, едни чудеса. Живеем под този храм. Много обичаме фестивалите. Друго нещо, което може да се види съвсем често тук, са тези рикши, наричани тук-тук. Или ото. Ото. Няма значение къде се намираш, той просто спира до теб и ти предлага да те закара някъде. Виж, там също е красиво. Ние след един час разследване намерихме Копи студио. Искам да ви покажем как изглежда. Сега буквално слизаш Ме съмнява какво ще получим. по едни стълбички. При терена вънка, човек. Ето, както ви казахме, че всичко се извършва на улицата. Тук хората гладят. Ето това е индийския Viva.com. Между другото, ето така си на улицата. Примерно, ако те мързи да си изгладиш 5-6 парцала, където си оправил сутринта, носиш ги тук и срещу 20 рупи, примерно, се връщаш след някакво време да си ги... 40 на стотинки. Нашите планове на телефоните са следните. Плащаш 5 лева на месец и всеки ден имаш на разположение по 1 гигабайт интернет. Като ти свърши Достатъчно. този гигабайт за деня,
просто нямаш до края на деня и след 12 имаш нов гигабайт. Това е парти тук. Много ни е спокойно в Индия. По-спокоен живот никога не сме. Маймун. Къде? Чакай ме, Елена ме загуби. Далеч от нашите близки, да. Да, но пък по никакъв начин, поне за момента, не сме се отчаяли, не сме се депресирали поради този факт. Имаме достатъчно неща, заради които ще се депресираме, че и за това. Един прекрасен ден, отивайки към парка, гледам как 10 маймуни застанали на жива верига на конвейер, покатерили се по терасата и една по една изнасяха някакво радио, някакви чаши, някакви глупости, така си ги подават и изнесоха половината апартамент и жената излезе, опита се да ги изгони, не стана и викна полиция. И ми е много интересно какво ще направи полицията, като дойде, какво ще арестува маймуните ли? Наистина не си го обяснявам. Искам само да видите замърсяването. Това не е просто отражение на слънцето, наистина не се вижда нищо. Ти представяш ли си? Те не се справят с... Представям си, защото неведнъж маймуна ми е крала сладолет. Тук има аптека. Абе, друго е маймуна да ти изнесе половината къща. Ето тук си купих една блуза. Ето тази. Така. Ето вижте, Тя е... Ето тук още шивачни машини, ако евентуално имаш нужда да ти се зашие някой парцал. Ето тук отново. Пише Балмейн, обаче всъщност етикетът е на Зара. Така че въобще, каквото си искам, един ден си нося Зара, един ден си нося Балмейн, въобще ми пупка. Да, както в момента носиш Томми Джинс. И както аз нося Calvin Klein. Носим си, бе! Тук може да покажем, това е едно уникално местенце, където също бях снимала на стори, предлагат кафе с всякакъв вид алкохол и така за отскок сутрин много добре действа. Ай! Тук има страшно много жици навсякъде. Ето ни, 20 минути по-късно. Аз си поръчах уиски, cold coffee. Тук има изключително много превозни средства. Някои не им знаем имената. Каляски. Това местенце е адски съдурско. Това е адски брутално. Да, аз лично съм им пробвала. Пробвала съм бренди кофи, пробвала съм Бейлис кофи, уиски кофи. Не Бейлис. Ще имаше или нещо, което приличаше на Бейлис. И дами и господа, след една година прекарана в Индия, за пръв път в живота си видях паяк. Ето тук, примерно, този продава цветя. Виждате много чашките, които са глинени и са за еднократна употреба. Впоследствие го разбрах. Покажи къде сме седнали. Понеже няма къде да седнем, има маси за правостоящи, само че ние се изморихме. На здраве от нас, под палмата. На едни стълби пред един гараж. Ето ви. Any message you want to give to the other foreigners who are traveling to India, like what things they care about and why should they come to India? To be careful with your belongings, first. Second, just chill and enjoy. And don't compare your country with India, because India is like different dimension, different world. So here you should not compare anything. You should just go into this and enjoy your time. Тъй като си правим постоянно йога, медитация и всякакви неща, които не ви споделяме. Общо взето ви споделяме главно забавната част от нашия живот, която може да ви разсмее, така да ви придаде повече настроение, но някой път сме сериозни, нали? Се опитваме да поддържаме някакъв баланс на ум, дух и тяло. From my side, like India is a country that either you're gonna love or either you're gonna hate. Just try to enjoy, try to take what you can take from this country, try to experience every single thing like food, culture. Don't be mad of the temples because people here, they are like praying 6-7 times per day for 2 hours. It's music, it's really festive. So just enjoy India. Духовни личности сме, изключително много уважаваме такъв тип дейности и хора, които... Ами аз за себе си мога... сигурна, че това ще го изрежа. Аз за себе си няма да го изрежа, аз за себе си мога да кажа, че съм духовна личност. Да, ама те тия неща не се казват.
Духовните личности не казват, аз съм духовна личност. Добре, не съм. Това искам да го приближим. Добре. Истината е, че живеем много спокоен живот, за който не е разбрал. Забавлявайки Ето тук под тези с палми. себе си. Забавлявайки се със себе си. Ние... Ето тази къща, ето това имах предвид, когато ставаше въпрос за украсяване. Много сладко. Ние се обичаме, обичайте ни и вие. Ами то може да завършим този блок начин. Общо взето, пазете се от мен. Циганска е душата, циганско Си е толкова. сърце.